Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Хик на 7MDX и днес снимам на един мап, забравих му името. Така, на снимките изглеждаше доста готин. Сега, гледам Peaceful. Не съм дал. Добре, да тръгваме. Не ме интересува нищо. Така. Сега. Не ме интересува. Добре. Ще затворя вратата. Къде? Ето само настройки и яркост. Долу има доста. Да видим. Остава мъга. Готово. Нека затворя вратите. Така. Сега това е най-лесното. Така. Така. Готово. Добре. Има 3 ключа. Самата падна. Така. Shadow. Не знам дали как, но линка на мап ще бъде в описанието. Така ще го изтеглите, може да се забавлявате и вие да снимате като мен. Така. Какво има тук? Не знам дали ще умра, но няма да рискувам. Или пък, нека рискувам. Извинете. Така. Не може. Добре. Като да не умрем. Добре, не умираме. Сега. Правим двата ключа. Внимателно. Добре, последният бутон. Добре. Готово. Както виждате, не читвам. Не фрутам така. Искам да се извиня за лага. Така. Леко. Сега. Апа е доста готин за разпускане. Да.
Търся киловете. Така. Така. Само искам да кажа, че до вечера може да снимам в Ironcraft. Знам, че ви обещах вчера вечерта, защото вчера играх на Hunger Games и ви обещах. Но съжалявам. Нямах възможност, бях на рожден ден. Се прибрах чак към 4:30 и нямаше как. Заспах, защото бях много изморен и така. Просто нямах възможност, съжалявам за което. И това е малко гадничко. Така. Аз не ползвам Shift. Така, сега. Добре. Сега. Това е много хубав мапа. Както виждате, аз съм си спокоен. Както го казах, че е хубав. Много си е спокоен мапа. Аз поне като го играя, виждате как съм спокоен. И водя ви много нежно. Не викам. Така. Сега минало го. Да слязам долу. Пазя си двете книги за всеки случай. Ще ми трябва нещо накрая. Накрая вратите ще отворят. Така. Малко така. О, за малко да падна. Добре, но вече мисля, че трябва да си ходя там. Защото вече съм отворил вратите. Така може и да падна поради лагът. Виждате как ми лаги и ми забива. Може и по някое време да ми крашне. Така че... Не знам ли само да бях колко да ми станат ли път. Добре. Много не разбирам. Не разбирам, но мисля вече да приключвам клипът. И следващия епизод ще мина това. Аз бях XMA7MDX и снимах на мапа. Забравихме името, както казах в началото. И ще се видим в следващия епизод или вечера на инвентите. И така. Довиждане, абонирайте се, лайкайте клипът. Така, ще качам още за вас. И така, чао, обичам ви.